Od pomena, treniraš i neska? Ne? To je mnogo studeno da je. Mnogo studeno neska. Yo
Кажи. Айдем, четайте. Добре. Ай. Ненко. Иди отвори на коло, бе. Воденичаров. И ми каза, че не било. Викам, кое е това малкото момче тук, къде се смушило? О, ангелчо! Долу да ви имеш! Майно, ти чай, че пиеш? Дай чай. Стоплам, да. Кого не решава, къде се овил там, бе? Кой? А? Къде? Е, там с белия шал, къде се овил. Да. Ами, ако забелязваш, половина от борса, къде са били при нас? Ама нормално. Да.
Da, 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 100%. Da, da, klipčita, uiskita, bombonki. Gleda go jaz. Пашка! Защо не водиш бате Наско? Аз съм заредил за понеделник. Аз за понеделник сега, да може да се отбавя. Аз викам, той ще дойде! Добър ден на всички! Той съм първо. Как я долу ги видя? Пашче! Ти са за Банско. Да. Нема, бе, Паруша дойде да гледа, бе. Да, да това не мина, викам, взема минал там да покажа по това. Ти така и работи по лицето, бе. Ти, бе, се спирате, бе, се спирате, мачи, бе. Той пази! Чудо, Жорка! Браво!
Путиц, така вървете. Обили, паднали? Честа нула и оне се отказа при 1 на 0. Не знам какво е. Браво!
Не работи. Да, не работи с чужди граждани. Така че. Ма тия са 5-6 човека, къде бяха при нас, бе? Е, тоя Богомил, 10-ти номер. Ими 10-ти номер беше при нас. Васко Велев. Зветя, бе. Ема... Ти, аз не знам дали знаеш,